Тъй като съвременните деца са добре информирани, специалистите от инспекцията решили първо да проверят какво знаят децата, за да може после само да запълнят празнотите. Оказа се, че днешната презентация, която протече под формата на викторина «Храним ли се здравословно», децата на 100% посочиха верните отговори от зададените въпроси, а те бяха насочени изцяло към здравословното хранене. Според инспекторите в забавашницата се прави всичко възможно, за да бъдат осигурени за малчуганите продукти, които са най-добри за тях. По този начин в тях се изграждат навици, които за съжаление дори в родителите няма. Да ядем плодове и зеленчуци. Плодове и зеленчуци и яйца и мляко да пия. Трябва да се пазим от микроби. Да си мием ръцете преди хранене. Срещите, посветени на здравословното хранене, ще продължат и в други детски градини на общината, обявиха от регионалната здравна инспекция.